Здравейте отново на всички и продължаваме в битката с Дракон в трета част, в която пак казвам, пожелайте ми успех, защото този мангал пак не се дава. Вие честно. Тя сега вече най-добре да се скрия, да си наглася отварите тия неща. Примерно сега, вече тая кирка не ми трябва. Тук оставяме тази отвара. Това вече не ми трябва, оставяме това тук. Камъкът вече не ми трябва, ще взема тази за огнеупорност. И да започваме. След това, което ще правим с леглото, ще трябва първо той да дойде ето тук, за да го постигнем. Така. Сега ела тука. Чакай, не чупи леглото. Не чупи леглото. Чуй, аз ще го чупя. Ще го взема. Ай, сега къцни де. Моля те. Искам от теб да кацнеш. В смисъл, къцни за да мога да взривя сега. Бъди човек. Моля те. Айде! Отиде, момче. Значи, при него леглата не помагат. Добре. Това беше фейл. Пълен, тотален фейл. Така ще спра за момент. А така оправих са. Тя ми е хубава позиция да си оправя инвентара. Ето тук ми се вижда добре. Една бързина ще оставя ето тук. Тази движенката също ще изпие една. Взех си една движенка, защото сега за куш ми потрябва. Ей, това е друго нещо. Ти не ме трябва вече. Добре, сега определено е по-ясно. Тук ще се нагласим и... Ето го. Значи, запомнете, че най-движена в това, в Майнкрафт, ще помогне много. Сме такова ябълка. Бой, подарък на бой. Добре, оцелихме го. Бой. Никва мюс. Добре. Тук добре. Къде си? Приближи се. Ще умреш. Аз ти казвам, ще умреш. Ще умреш, умри, бе! Бой! Добре. Май му стана ясно, че умре.